Приключенията на Марк Твен. Първа част. Това ми е достатъчно, нямам нужда от друго. После да не се оплакваш, че ти липсва нещо. И сам мога да си събера багажа. Почини си малко. Имам сили да сложа няколко неща в куфара. Имам и нещичко за Сузи. Дано не я разочаровам. Знам, че винаги е искала да пише за по-сериозни неща. Скъпи мои, притесняваш се за речта ли? Не знам защо иска това. Нямам нещо особено за казване. Не намирам лулата. Не мога да тръгна без нея. Сигурно си оставил в кухнята. Ще стигнеш на време за влака. Ливи, не е тук. Погледни върху бюфета. Може да намерят някой друг да говори. Сам. Сам. Беше тук. В куфара. Мис Сесилия Адамс се отличи в икономическите науки. Мис Лора Естер Уитман. История. Мис Шарлот Уилсон. Английски. Благодаря. Мис Амелия Шепард. Философия. Поздравление. Баща ми казва, че Марк Твен е клоун и повече му отива цирка, отколкото училищния подиум. Простете, но чух какво казахте. Залагам по златен часовник, че господин Твен ще предизвика само дюдюкания и поне 10 човека ще си тръгнат отекчени преди да приключи. Приемам облога, Елизабет. Мис Сюзан Оливия Клеманс. Хенриетта Тимерман. Мис Дженет Смит. Браво, Сузи. Гордеем се с теб. Без много шеги, татко, моля те. И сложи шапката. Все пак аз предложих да говориш днес и не ме излагай. Мис Проданс Уотсън, математика. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя видния хуморист и автор на творби като Приключенията на Том Сойер, Хъклбери Фин и, разбира се, Глупаци в чужбина. Марк Твен е познат също като Самюел Клемънс и е баща на мис Сюзан Клемънс, която днес се дипломира. Без повече да се бавя, представям ви Марк Твен. Дами и господа, скъпи абсолвенти, гледайки сияещите ви лица днес и виждайки дъщеря ми Сузи сред вас, няма как да не се възползвам от възможността да ви отправя няколко съвета. Не, че за мен е ново да давам съвети. Някои от вас биха казали, че го правя непрекъснато. Но е ново в смисъла, че този път дъщеря ми няма друг избор, освен да ме слуша. Да се разплатим вече. Днес всеки един от вас се изправя пред задачата да търси призвание в живота си. Вярвам, че би било полезно да ви запозная с приключенията си като млад, когато бях в Запада. Не бях много по-голям от вас, когато започнах да диря призванието си. Въпреки, че това изисква подготовка, аз нямах такава. Бях втора седмица на служба в съюзническите сили, когато стана ясно, че поради липсата на опит бях по-голяма заплаха за себе си и другарите ми, отколкото за войските на господин Линкълн. Така напуснах армията. По това време по-големият ми брат Ориан бе назначен за секретар на губернатора на Невада и ми се стори удобен момент да го посетя.
В тези години това беше нецивилизована територия, пълна с бродяги, индианци и всякакви дебнещи опасности. Накратко, извор на възможности за младеж, чиято анатомия се състоеше от нос, пъхаш се навсякъде, очи слепи за истината и гърло готово да погълне всеки план за бързо забогатяване. Това бях аз. Планирах 3-месечно пътешествие в тази дива страна. Но така се случи, че прекарах там цели 7 години. От тук сам. Това е последния. Благодаря за помощта. Сам ще трябва да решиш какво ще правиш и то бързо. Не мисля, че имам усещане за нещо подобно. Не е до усещане, Сам. Трябва да имаш план за бъдещето. За това говоря. Хващаш греблата и се отправяш към някой бряг, иначе просто се носиш. Ще бъда секретар на губернатора на Невада. Това е възможност, която ще отвори друга такава, начало на план. Ще бъда твой асистент, нали? Асистент без заплата не се счита за кариера. Не искаш ли да бъдем двамата? Искам, ти си мой брат, но не можеш вечно да се рееш безцелно. Добре, ето планът ми. Ще забогатея. Още не знам как. Но ще стане. Междувременно реших да дойда с теб и да се позабавлявам. Предполагам, че няма лошо, ако е за няколко месеца. Не най-малко. Казват, че дивите зайци там са с размер на куче. Ще вземе да отида в планината и ще търся злато в реките. Там е пустиня, като в Арабия. Простете, сър. Фай, той да потегля по обяд. Как ще поберете багажа ни с толкова много поща? Няма. Но ако не пътува с нас, как ще го получим? Не ме засяга. Платихме по $150 за билет. Това е цената за вас и 10 кг багаж. Ами останалото? Останалото предлагам да пратите откъдето идвате. Ако не сте тук утре по обяд, може направо да се върнете с него. Давам $8 за цилиндъра. Вземи кодекса с законите. Имам сума неща за взимане. Мога да оставя ръкавиците за децата, кожените си обувки, но няма как да управляваш без закони. Трябва ми този кодекс. Щом ти трябва, вземи го. Ти си мой асистент, нареждам ти да го вземеш. Асистент без заплата. Престани, докато все още съм добронамерен. Хей! Къде да седнем? Където ви е удобно. На ваше място бих седнал вътре. Няма място, пълно е с поща. От тук товарим пощата. Част е за Бригам, друга за Карсън Сити, трета за Вирджиния Сити. Голяма част е за индианците. Индианците четат писма? Да, и много се разстраиват, когато няма какво да четат. Качвате се ли не, тръгвам сега. И така тръгнахме, оставяйки зад нас всичко, което познавахме, а пред нас се ширеше прекрасният свят на тайнственото непознато. Писмата бяха на най-удобните седалки, докато аз и Ориан седяхме на дъска заедно с широкоподобен мъж, наречен господин Бемис. Носехме се с невероятна скорост от 8 мили в час към залеза в далечния хоризонт, отвъд който на територията на Невада се намираше Карсън Сити. Докато милите се нижеха под скърцащите колелета на файтона, у мен назреваше тихо вълнение.
Това беше приключението на живота ми и вече нямах търпение да започне, да го усетя, да го изживея. При вечер. Бяхме на 60 мили, 6 мени на коне, една на кучияш и сякаш на цяла вечност от Сейн Джо. Маршрутът предлагаше на пътуващите заведения на равни интервали, спирайки в първото на пътя ни, всички се надявахме на обилна вечеря. Заповядайте, седнете. И така, странници, ще вечеряме ли? Месото изглежда развалено. Тогава го залейте с горчица. Кафе? След като утолихме глада, единодушно решихме да не спираме до Невада. Тогава за първи път чухме за ужасяващия мъж, известен като господин Слейд. Най-злият човек, който се среща по тези географски ширини. За последно чух, че е убил 26 човека. 26 ли? Е, отдавна не съм чувал за него. И работи по този маршрут? Първата му жертва е бил пътник по тази линия. Изглежда са се сдърпали за нещо. Следващия миг, единият вече викал другия навън. Заредили. Скоро след това, извадили оръжията. Слейд загубил. Започнал да се оправдава, че не си струва да отнеме толкова незначителен живот, като този на опонента му. Предложил да оставят оръжието и да решат спора с голи ръце. Тогава Слейд се изсмял на доверчивостта на другия. И го застрелял. Хайде, господа. По долар на човек, момчета. При 100 мили на ден пътуването ни щеше да трае 3 седмици. Понякога файтона се клатеше като люлка. Друг път се тресеше и влачеше като грешник, отиваш на изповед след 10 години по море. Но китните хълмове и високата трева ме привличаха и изпълваха сърцето ми с благо очакване. Следващата ни спирка беше на място, отличаващо се най-вече с липсата на отличителни белези. Защо спираме? Знаех си. Надлъжната ос се щупи. Очевидно, надлъжната ос, каквото и да беше това, е безполезна, ако е щупена. Но нашият кучияш изглежда гледаше на този проблем като ход на съдбата. За късмет! Се щупи на мястото, където индианците вземат пощата си. Признавам си, че до този момент нямах идея, че индианците по това време са такива отявлени читатели. Това твое ли е? Или още четиво за индианците? Но скоро разбрахме, че кучияшът ни е предприел особен начин за доставяне на кореспонденцията на индианците, който имаше малко общо с конкретен адрес и имаше за цел да запази каквото беше останало от надлъжната ос. Следващата ни спирка ми даде съвсем нова представа за нещата, които знаех от години. Мислех кравите за необразовани, но тук някой бе научил тази да се качва на покрива. За първи път някой от нас виждаше къща с морава върху нея. След като утолихме гладът си, собственика на страноприемницата ни попита дали носим оръжие. Все пак бяхме на индианска територия, а и тепърва предстоеше да се срещнем с Слейд. С Ориан не бяхме въоръжени, но мълчаливият ни приятел, господин Бемис, се оказа горд притежател на револвер Алън. Вместо въртящ се цилиндър, цялото дуло се въртеше. Това правеше боравенето с него малко чудо, а точното прицелване напълно невъзможно.
Хей! Уцели кравата ми! Застреля кравата ми! Изглежда, пистолетът Алън бе уцелил нещо съвсем различно от това, което уцелеше господин Бемис. Оказа се, че съдържателят беше особено привързан към тази крава и никой от нас нямаше да си тръгне преди Бемис да заплати щетата. Веднъж заплатил, господин Бемис настоя да я вземем с нас, което направи изстрела от пистолета Алън тежък за всички ни. За радост господин Бемис слезе на Devil's Gate. Заедно с кравата и ние благодарни продължихме напред. Пони! Пони! Искате ли да видите Пони Експрес? Ако искате да видите истинско чудо, то това е Пони Експрес! Пони! Пони! Давай, момко! Давай! Вижте само как язди! Последна възможност! Ето го! Ето! Така, момко! Пони! Какво ли правят у дома сега? Едва ли каквото ние. Ще ти кажа нещо, Сам. Винаги ми казваш нещо, Ориен. Не, ще ти кажа нещо, което не знаеш. Добре. Може аз да съм назначен за секретар на губернатора на Невада, но мама винаги е вярвала, че ти си надеждата на семейството. Никога не ми го е казвала. На мен каза. Така е. Затова те карам да направиш нещо с живота си, не да оставяш всичко на шанса. Единствено, ти можеш да постигнеш някакъв реален успех. Помисли над това. Пращам ти писмо, мамо. Пускам го в този поток, който се влива в Мисисипи и тръгва по Ханибал. Не знаех, че вярваш мен. Трудно ми е да спра на едно място. Да направя, както каза Ориен, да избира пристан и да се установя. Харесва ми как реката тече непрекъснато, не спира. Не я интересува дали ще отиде някъде. Но ако смяташ, че е важно, ще помисля по въпроса. Хайде, Сам, потегляме! Такъв съм си. We were
Бяхме по средата на пътуването си. Преминахме покрай пустинни територии, горещи и студени извори, голям воден басейн и бяхме на 100 мили от голямото солено езеро. Тогава към нас се присъедини странник, който изглеждаше доста опитен. С радост сподели много неща с нас, освен името си. Да се разположим удобно. По-хладно няма да стане. Не съм много по даването на съвети, но ми изглеждате добри момчета и е добре да знаете, че трябва да стоите далеч от Слейт. На коя спирка е той? Никога не знаеш. Местят го постоянно от една в друга, защото е опитен в опазването на ред. Виждал ли си го някога? Разбира се. В един бар в Оверленд Сити. Хубаво място, много спокойно. Барманът так му разчистваше, когато влезе един мъж и поръча бренди. Имаше пистолет тук и един тук. Оставяше усещане, че има още няколко у себе си. Барманът любезно, сякаш говори с майка си, му казва да изчака. След няма и секунда вече говореше с човека, който по-късно разбрах, че е Слейт. Какво ще обичате? Мисля, че барманът направи голяма грешка, като попита Слейт какво ще обича. Освен всичко друго, Слейт не обичаше да повтаря. Барманът трябваше да се качи на стол, за да вземе брендито, което искаше Слейт. Това ли желаете? Наливай. Веднага? Пак и една за теб. Заповядайте. Но аз не искам, благодаря. Не искаш да пиеш с мен? Или твърдиш, че не разбирам от уиски? Някакъв проблем ли има? Не, господине. Значи не искаш да пиеш с мен? Проблем със слуха ли имаш? Ще взема и твоето. Изглежда не е бил достатъчно сръчен. В следващия миг барманът бил най-мъртвия мъж на земята. Слейт с две движения отрязал ушите му. Казал другия път да слушаш по-добре. Някои казват, че ги закачил на колана си. Други, че ги сложил в кутия. На работа. Пълно са окали. Пускаш дрехите си вътре за две минути и ги вадиш по-чисти от нови. Какво става? Хайде! Тази книга ще ме убие, Ориан! Наведете глави, господа! Индианци! Нима чуваш бойни викове? Бандити са! Какво искат? Какво за Бога мислиш, че искат? Ориан, взимам си думите обратно. Това е най-полезната книга.
Излизайте! Слизайте от файтона! Караме поща. Няма нищо ценно вътре. Пътниците да слизат! Беззъбия не е наясно къде стреля. Затова не правете резки движения. Изпразнете джобовете си и отстъпете. Такова приключение ли търсеше сам? По-различно, отколкото си представях. Не мърдай, господин Чо. Какво има на тази веришка? Стар часовник. Изведи го. От баща ми е, не струва много. Аз ще реша това. Баща ти има добър вкус. Изглежда отскоро сте тук. Да, защо? Защото ако бяхте отдавна, щяхте да знаете, че не е редно да ограбвате този файтон. Освен ако не знаете на чия територия сте. За мен няма значение чия е. Защото това тук е района на Слейт. Слейт? Слейт! Да, Слейт. Предполагам, знаете, че той не гледа с добро око на грабищите на негова територия. Приема го доста лично и е много злопаметен. Добре, кажете на Слейт, че нищо не се е случило, че просто сме спрели да си поприказваме. Обязателно ще предам. Наистина ли района е на Слейт? Без съмнение. Изумен съм, че файтона няма защита срещу такова нападение. Защита ли? Как се отбраняваш от нещо такова сред този див пустинак? Как? Трябва да има друг начин, освен надеждата, че бандитите знаят кой е Слейт. Изглежда действа. Това не е начина. Добре, да чуем кой е тогава. Този беше, нали? Точно. Ето. Драго ми беше да се запознаем. И запомнете, внимавайте за Слейт. Мисля си, Ориан. За какво? Все говориш за планове. Май си прав. Ще набележа цел и ще я следвам. Радвам се да чуя това. Признавам, че до тук не съм постигнал нищо. Дори не съм го търсил. Значи вече грабваш греблата? Въпросът е какво? Нямам кой знае какъв талант. О, бивате в доста неща. Да, в хазарта. Не можеш да го приложиш на практика.
Ами в лъжите? Биваме в лъжите. Така, хазарт и лъжи. Нещо друго? Обичам лувлата си. Хазарт, лъжи и пушене. Не ставаш за свещеник. Трябва да има нещо. Ще го намерим. Важното е, че сега си стъпил на земята, а не се носиш безцелно. Да имаш план. Това е всичко. Прав си. Сега разбирам, Ориан. Господа, малка почивка за освежаване. Откъде сте, момчета? Ханибал, Мисури. Не съм бил там. За кого купаеш този гроб? За никой. Няма труп. Просто купаеш гроб. Рано или късно някой ще легне в него. Просто съм предвидлив. Влезте да хапнете, господа. Заповядайте. Влезте, господа. Седнете. Дано обичате прясно еленско, защото освен бисквити и бекон, има само това. И освен кафе. Звучи по-добре от вечерите на мама. Казваш, че готвя като жена ли? Не, казвам, че шунката на мама и кучетата не я ядяха. Ех, не е редно така да говориш за майка си. Тя е добра жена, но ударили камбаната за вечеря, хората се разпиляваха на километри. Помниш ли специалния хляб, дето го направи за миналата Коледа? Щупих си зъб на него. Но поне се старае много. Да, така е. Добра жена е. Разбира се, не знае, че избягах от нас, за да не умра от глад. Ето пак. Човек трябва да уважава майка си. Уважавам я. Наистина. Няма как да не уважавам жена, чието питки ставаха за корабни котви. Но тя ти е майка. Всеки мъж, който не уважава майка си, не е никакъв мъж. Багажа е натоварен, господин Слейт. Нещо не е наред с соса ли? Попитах, нещо не е наред с соса ли? Глух ли си? Попитах те за соса. Нещо не е наред ли? Надявам се, не е като този на майка ти. Не. Нещо не е както трябва. Това не е добре. Лъжиш ли ме? Не, не, харесва ми, много е вкусен. Или може би не толкова вкусен, колкото очаквах, но... Или може би нямам идея колко е вкусен, за това не мога... Един човек отвън не иска да говори с вас, господин Слейт.
Слейд! Излез навън веднага! Няма да имаш шанс да ме застреляш, гръб! Този човек пречи ли на вечерята ви, господа? На мен ми пречи. Няма да чакам цял ден, Слейд. Ако нямаш кураж да излезеш, аз ще вляза да се разберем. Няма да се бавя. Вие, господа, хапвайте спокойно. Изненадваш ме, Слейд. Реших, че ще трябва да вляза и да те изкарам навън с голи ръце. За човек, който ще бъде мъртъв след минута, хъбиш дъха си напразно. Предлагам да се помолиш. Не приемам предложения от кучета, които биха убили невинен човек. Невъоръжен дори. Дойде да ме извикаш или да му тъкчеш до смърт. Няма значение. И без това ще те убия. Чаша кафе преди път. Бих искал, но гоним разписание, господин Слейд. Този ден усетих, че съм надхитрил смъртта. Онзи другия взе мястото ми в пресния гроб. Погледнах косача в очите и ми се размина. За добро или за лошо, не легнах в дупката, покосен от ръката убила мнозина заради нищожна провокация. Същата ръка, която ме пощади. Това накара Ориан да се замисли. Беше в разрез с идеята му, че трябва да следвам посока, да имам план, защото се бях отървал от сигурна гибел, без дръскотина, без беле. С младежкия си акъл осъзнавах, че се намеси невидимата ръка на съдбата, че бях специален, че избягвайки сигурна смърт, Бог ме бе забелязал и щеше да ме направлява по пътя ми. Накратко бях късметлия. Чувството за късмет ми изгради предпазна броня от фалшиви илюзии. Вече можех да продължа необезпокояван от съмнения, приветстваш неясното бъдеще без страховите въпроси, които повечето си задават. Усетих, че неблагоразумието ми е възнаградено. Това беше измама, която стана пътеводна светлина за мен за доста дълго време. И така, на 20-я ден след Сен-Джо, ние се озовахме на главната улица на прашния метрополис Карсън Сити. Тази улица се състоеше от малки сходни постройки, твърде високи да седнеш на тях и твърде ниски, за каквото и да е друго. Спирайки пред офиса на губернатора, усещах как все повече имам желание да оставя съдбата си на повия на вятъра. Въпреки, че трябваше да избера подходящ момент, да обсъдя това със секретаря. Свайтона ли дойдохте? Току-що. Добър ден, мис. О'Фланеган. Да, аз съм Ориан. Клеманс. Да, новият... Секретар на губернатора. Да. А това е брат ми Сам. Здравейте. Не знаех, че и той ще идва. Занесете багажа си горе в някоя от стаите. Там ви е настанило правителството. Или поне вас. Там ли е отседнал и губернатора? Не, той е в губернаторското имение в края на улицата. Поне когато е в града, а той не е в момента. Кога го очаквате?
Не го очаквам. Идва и тръгва, когато реши. Затова му е нужен секретар, за да има кой да се грижи за нещата. Благодаря, мис О'Фланиган. Търсите ли нещо? Аз? Не. Не, че ще намеря нещо тук. Това кодекса са законите ли? Да, носим го чак от Сейнт Джо. Тък му казвах на брат си, че няма как да управляваш без... Кодекса са закони ли? Така е. Затова имаме един тук. Трябва да призная, Ориан, че някак свикнах с пътуването. Радвам се, че приключи. Това е разликата между нас двамата. Ще ми липсва. Харесваше ми много. Чакаме работа тук. Ето още една разлика между мен и теб. Има работа и за теб. Не мисля, че ми приляга. Защо не? Като начало не е платена. Пък и знаеш, имам план. Решил си да търсиш злато в планините. Ще дори се и за теб. Ще те чакам. И така с Ориан се разделихме за известно време. Бе решил да пусне котве там, но моите платна бяха издути от невеж оптимизъм. Ръцете ме сърбяха да сграбча дещо мога. Очите ми бяха фокусирани върху мираже, подкладен от представата, целяща да измами интелекта, вярвайки, че бъдещето си струва нетърпението. Този мираж ме зовеше непрестанно. Съществува поверие, че самият Бог е създал Невада. Но ако я видите, едва ли ще се съгласите. Това е груба територия. Там се научих да изкарвам пари с честен труд и узнах опасностите на обсебването. Тази земя е като проскубана котка, заради липсата на храсти. Поражда от теб жажда, затова бях радостен да се натъкна на поточе, известно като река Карсън. Безброй мили изминах под слънцето, докато най-сетне открих този оазис на цивилизацията. Дошъл, страннико. Влизай. Разполагай се. Благодаря. Много благодаря. Където намериш за добре. Гладен ли си? Да, може да се каже, че да. Хайде тогава, синко, хъпни. Накъде си тръгнал? Още не съм решил. Надявам се да забогатея. Чрез какво? Чух, че може да намериш злато и сребро високо горе в планините. Така ли си чул? Да. Но няма страшно. Мога да платя храната и нощувката. Няма проблем. Задръж си парите. Ще ми платиш, когато откриеш достатъчно злато. Синко, ще ти трябва съоръжение. Така е. Ще ми трябва. Няма да успееш без него. Да. Прав си. Това ще ти покаже къде да откриеш минералите.
Находище на злато и сребро. Добре дошли отново, господа. По едно питие. Не казах да вземаш бутилката. Не я вземам, просто я забърсах, господин Арканзас. И сам мога. Връщай се бързо с препълнени чини. Или да започнем с предястие. Дяволите, снуд! Разлях чашата! Проклет паяк! Оплаши го! Мислех, че вече не слагаш твари по масата, снуд. Къде е? Видяхте ли го, господине? Не, и се надявам и той мен да не вижда. Ето го! Не мърдай! Май те харесва. Ако не можеш да го контролираш, ще го запозная с подметката си. Нищо не е станало. Ще го прибера. Е, морячета, май пак вдигате скандали. Разбрах, че си тръгнал да търсиш минерали. Може би. Ще ти трябва оборудване. Разбира се. Ако размислиш, мога да те включа в екипа си. Каква е работата? Проправяме път за железницата, изравняваме неравности, препятствия и подобни. Честна работа за читава надница. Тоест заплащане? Честно казано, изгубих един работник наскоро. Трябва ми и заместник. Как точно го изгуби? Да кажем, че се загуби. Искаш ли работата? Имам нужда от пари. Добре дошъл на борда. Започваш утре, 6 часа. Е, момчета! Имаме нов работник. Как ти викат? Сам Клеманс. Е, сам Клеманс. Ако желаеш, присъедини се към приятелска игра на покер. Играем всяка вечер. Знам ли, зле съм от към финансите. Не е нужно да играеш, ако не искаш. Чупката е тих, Игби, ако няма да играеш. Това и ще стори. Вече трябва да играеш, приятел. Трябва ни четвърти. Както казах, зле съм с парите. Може да заложиш надниците, които ще заработваш. Просто приятелска игра. Вдига. Не поглеждай, Сисъл. Никъде не гледам. Виждам къде зяпаш. Наблюдавам те. Не дай да надничаш. Ще играеш ли или не? Плащам. Май пак аз печеля. Доста те бива в тази игра. Поне има кураж да играе. Момчета, не ме интересува какво правите вечер, но утре заран ви искам бодри, свежи и готови за работа. Стига ми толкова мамене за днес. Никой не мами. Дано никой не се опита. Видя ли ми колекцията? Тук ли спят? И още как? Притеснява ли те?
Само ако взема да заспя. Нищо не мразя повече от гадинките. Освен да губя на покер. Ще взема да легна отвън. Щом така желаеш. Но тук поне гадинките са в буркани. Става. Кой пак се шегува? Проклетите тарантули! Изчезнали са. Разчистете палубата, сгънете платната и готови за отплаване при изгрев слънце. Сисъл, ще плаваш с мен днес. Арканзас също. Сам, ти и Снут ще гребете с Хигби в посока изток от отправната точка. Снут, поеми роля. Хайде, Сам. Прибравим паричките с нощи, а? Извадих късмет. Да, късмет. Ето тук. Значи, мислиш да търсиш минерали? Мисля да се пробвам поне. Извади дневника от чантата. С твоя късмет може и да имаш шанс. Разбира се, трябва и труд. Няма как да започнеш без оборудване. Има си хас. Да. Нещо против да те попитам нещо. Нещо против? Какво оборудване точно? Като за начало, ти трябват куп пари за екипировка и храна, за да не умреш от глад, докато търсиш злато и сребро. Колко ще са ми нужни? Не по-малко от 200 долара. 200 долара? Доста ще ги събирам с тази надница от долар и половина, докато спестя 200 долара. Да, знам, от година работя това и още не съм спестил. Злато търсаш ли си? И още как. Къде си копал? Където се сетиш и отвъд. Тръгнах от река Сътър, открих малко колкото да започна, но изчерпах това, от което имах нужда. Кое? Късмет. Свърши ми късмет. Можеш ли да пишеш? Да. Запиши 4 и 2 градуса. Момче, с твоя късмет може бързо да се здобие с оборудване, играйки покер с колегите. Имат ли толкова пари? Арканзас има. Откъде знаеш? Защото повечето са мои. Ето какво ще ти кажа за него. Той е, както казват, обсебен. Опасен ли?
Забелязвам, че капитанът винаги е с него. Да. Помниш ли за изгубени? За последно са го видели с Арканзас. Отивали да триангулират отвъд хълма. Убил ли го е? Казва, че не. Онзи просто си тръгнал. Но забелязахме, че Арканзас извади повече пари на покера унази нощ. Нямам намерение да играя, ако ще ме убие при първа възможност. И как ще вземаш оборудване? Не може ли просто така да отида? Не е разумно да се качваш там неподготвен. Трябва ти $200. Знам къде да ходя, ако имах парите. Нужно е време, за да стигнеш. Но знам, че късмета ми би се върнал. Няма и ден да не мисля за това. Това е съдбата ми. Знам го. Ще ти кажа нещо, Хигби. Да усеща човек така съдбата си, да се познава толкова добре като теб, това е истинския късмет. Този късмет не струва пукната пара, ако не ти помага да печелиш на карти. А ти имаш точно такъв. Защо не обединим късмета си? Как? Защо не дойдеш с мен? На драго сърце. Добре, колко имаш? С тази надница около $14. Казах ти, гони ме лош късмет. Затова вече не играе. Добре, слушай плана. След като спечеля $97 и се оборудвам, тръгваме заедно. Ще купя всичко необходимо и ще ме заведеш където има минерали. Заедно ще забогатеем. Сам знаех, че си велик, още щом те видях за първи път. И ти носиш съдбата си. Гарантирам ти, ще станеш милионер. Може да не ми върви на карти, но имам силни инстинкти и знам, че рано или късно ще станеш богат. Хигби, ще вземем парите и ще... Но тук е половината от печалбата ми. Обзлагам се, че Арканзас ги е свил, докато чистеше след тарантулите. Да не направиш някоя глупост. Няма закони и съд тук. Арканзас се е свикнал да убива, ти не. Няма да позволя да му се размине. Тогава си ги спечели отново. Но запомни едно. Знай кога да спреш. Раздавай. Нещо си много нерешителен. Ако няма да играем, си лягам. Играем. Раздавай. Готов ли си да загубиш? Поне $50 са в залога. Не се обаждай, щом не играеш. И аз ги виждам като 50. Не брой залога, докато не го спечелиш. Да става каквото ще, плащам. Майка смета е с мен тази нощ. Колко общо спечели сам? Всичко излиза на $210. Добра сума е това. $200? Повечето хора спират, щом стигнат тази цифра. Това и ще направя. Аз пък не мисля така. Никой не си тръгва с такава бала от моите пари. Раздавай! Небето се е продънило тази нощ. Местим говедата нагоре по хълма. Капитане, виж инструментите. Идвам. Реката придойде. Скоро ще прелее, ако продължава така. Хайде! Ще потеглям. Идвам и аз. Никъде не отиваш. Сядай си на задника. Ще видя дали капитан има нужда от помощ. Няма. Сядай. Никой няма да излиза, докато не си върна парите. Ще играем с ново тесте. Искам да съм сигурен, че не ме мамят.
Много добра ръка съм, но не е достатъчно силна. Нещо се уморих, Арканзас. Ако не си се уморил от живота, играй. Водата ще ни залее. Сам, приключвай вече. Ще приключи, когато аз кажа. Ще приключи, когато иска. Благодаря, Хигби, но ще играя. Късмета ми нещо взе да хълце. Нали все още имаш 200? Опасявам се, че не. И няма как да си ги върне. Освен ако не играе. Влизам. Сам. Картите са белязани. Какво? Наричаш ме измамник? Ако не си, ползвай старото тесте. Добре. Защо не? Скоро ще се удавим. Играя. Добре. Но внимавай. Ще намеря капитана. Идвам с теб. И аз. Раздавай. Играем с 5 карти. Цепи. Кротко, кротко. Ще те заведем на сухо. Хайде, приятел. Тегли. Е, май си струва риска. Слагам 10 долара. Плащам. Заповядвам да напуснете кораба. Само още вътре. Плащам. Дама с пътя няма да ти помогне. Залагам 20 долара на чифт седмици. Има още една карта. Момчета, полудяхте ли? Спирайте играта и изчезвайте от тук. Хайде сам, идва потоп. Не си струва. Излезай преди да си се удавил. Сисъл и Снут са вече на билото. И ти си се побъркал. Всеки да се спасява. Качвам се на туалетната. Чифта ми все още е властен. Залагам всичко. Остана една карта. Да видим каква е. Чифт дами! Бие седмиците ти! Не! Сам! Сам! От дяволите, сам! Сам! Хигби! Сам! Хвали се за мен! Хигби! Хайде, давай! Още малко! Хванахте! Извадих късмет.
Освен картите, бях късметлия да оцелея от нещо по-опасно от Арканзас или бурята. Надвих обсебването. Тази странна визия, която е толкова силна, че заслепява всичко останало. Разум, самосъхранение, всичко. Имаме оборудване! Имаш и късмета да оцелееш, глупак такъв. Хиг би ме поздравил онази нощ за това, че преживях мрака на обсебването и излязох цял от другата страна. Не разбрахме какво стана с Арканзас. Но по-късно чух история, че някакъв морски капитан е успял да преплува върху цял хотел от река Карсън през Колорадо, чак до морето на Кортес, където акостирал на брега на местност, наречена Мазетлан. Провъзгласил се за собственик на хотела и заживял добре оттам нататък. С Хигби нямахме търпение да се доберем до нашите златни и сребърни късове. Бях убеден, че търпеливо са чакали с години късметлия като мен да ги прибере. Но първо трябваше да набавим провизии. Взехме ги, както и други неща от градчето Ли Вайнинг. Ето. Пак заповядай, когато намериш златен прах или сребро. Дълбоко грешиш, ако смяташ, че не мога да платя питието си. Плащай тогава. Въпрос на време. Казах, плати ми сега. Точно за това говорех. Ще ти платя, но точно сега не мога. Господин Балу, вие ли сте? Хигби! Хигби! Оказва се, че Хигби и Балу са стари приятели. Били работили и в еди коя си и не знам коя си мина. Има само една дума за подобна среща и думата е късмет. Хигби прие повторното им събиране като сигурен знак, че начинанието ни е благословено от съдбата и незабавно реши, че господин Балу трябва да се включи в експедицията. Привет! Здравейте! Ще взема вестник. Купихме всичко необходимо, включително коне. Въпреки, че господин Балу каза, че има собствен способ. На мен ми се чу, че казва превоз. Трябва да спомена, че господин Балу се бе сблъскал късно с четмо и писмо и с наслада ползваше по-дълги думи заради звучението им, не толкова заради смисъла, което никак не го притесняваше. Хигби, предлагам да се насочим към Angels Camp. В тамошните земи лежи голяма инфекция. Инфекция? Инфекция, детекция, говоря за минерозите. Внезапната среща на Хигби с господин Балу явно беше отключила тайната на речта на стареца. Angel Camp е бита карта. Но знам къде Бог е заложил цял куп минерали. Имаме инстинкт за това. Има и страноприемница по пътя. За нощувка. Сън в истинско легло звучи добре. И конете трябва да се починат. Кое е толкова смешно? Това са прерийни коне. Най-издържливите зверове на света. Разбира се, никой от тях не може да се мери с молето ми. Юджин се качва навсякъде, освен по дърветата. Не съм казал, че не може обаче. Просто не съм го карал да го прави. Това е...
Юджин, как е с плуването? Този поток не ми изглежда дълбок. Можем да го прекусим. Юджин, няма проблем, но не съм сигурен за вашите кранти. Лесна работа. Къде е господин Балу? Господин Балу! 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 А, ето го! Добре ли сте, господин Балу? Не съм много по капането. Къде се конете? Не знам. Нека да го извадим. Давай. Не, не, няма да се пусна. Няма. Провизиите са тук. Е, поне половината. Малко оборудване, но не е толкова зле, общо взето. Не е зле ли? Половината неща ги няма, а останалото вероятно е повредено. Трябва да очаквах изненади при такова пътуване. Нищо фатално не се е случило. Едва не се удавихме. Освен това. Малка компилация това е. Няма смисъл да се връщаме, ако това имаш предвид. Не най-малко. Провизиите ни са на изчерпване. Няма как да се върнем за още. Пък и страноприемницата е съвсем наблизо. Каза това преди доста време. Е, инстинкта ми не ме лъже. Просто малко се забавихме заради инцидента. Но сам... Оборудването е твое, така че... Ако искаш да се върнем, така да бъде. Казваш, че страноприемницата е наблизо? Без съмнение. Надолу по пътеката. Не помня толкова рано снегонаваляване. Странно как в снега всичко изглежда еднакво. Не се безпокой. На правилния път сме. Кой е казал, че се безпокоя? На твое място бих. Така ли? Да. Безпокоиш се? Ти не ли? Приятели, къде ви е вярата? Кога съм ви водил погрешен път? При потока каза, че можем да прекусим. Да, само тогава. Кажи, господи Белу, кога съм ти давал грешен съвет? Горе в Корс Голд. А, да, май помня нещо такова. Не предполагах, че си злопаметен. И твоето куче уж не беше. Добре, приятели. Инстинкта ми казва, че сме наблизо. Ако знаете по-пряк път, споделете. Тогава да тръгваме.
Ето пресни следи. Виждате ли? Значи сме на правилния път? Да. Не може да е много далеч. Пресни ли се следите? Да, сега са дори повече. Май цялата войска я е хванал ревматизъм. Какво? Напред! Боже мили, следите се умножават. Мислиш, че сме близо? Приятели, имам лоши новини. Това не са следи от войници. Индианци? Не, и индианци не са. А какво? Това са следите от нашите коне. Движим се в кръг, цял следобед. Следваме собствените си следи? Да. Е, по него правим доста добре. Не е ли това чудесен логаритъм? Изгубихме се. Изгубени? Не. Не сме изгубени. Мисля, че пътя е натам. Или натам. Вероятно, предполагам. Май инстинкта ми не действа правилно. Сигурно заради снега. Да продължаваме. Хайде! Приятели, няма смисъл да се движим така. Да направим лагер тук. Добре, да запалим огън. Кибрита, сигурно е бил в някоя от торбите, които отнесе течението. Виж по другите чанти. Няма. Не съм го правил, но съм чувал, че можеш да запалиш огън с искра от револвер. Как става това? Това е последния сух барут, момчета. Зареди го догоре. Сега застани до съчките и дръпни спусъка. Гледай да оцелиш. Съберете се, да направим завет. Да не гръмнеш някой. Предполагах, че Юджин е страхливец. Ами сега? Продължаваме. Хигби! Господин Балу, вижте! Намери ги под платата на джоба. Най-красивата гледка на света! Алилуя! Така. Имаме три клечки. Всеки един ще пробва. Господин Балу, ти си първи. Възпламени се! О, не! Хайде, Хигби! Ще стане.
По дяволите! Добре, Сам. Ти си последната ни надежда. Винаги съм имал късмет. Стана. Стана! Момчета, това е най-проклетата обстоятелственост, която съм виждал. Ще ми се да гледам от светлата страна, но няма как. Ще измръзнем. Ще загинем. Точно тук, в тази буря. Прав си. Следва продължение. Участваха Робин Дън, Нет Бийти, Адам Старк, Чарлз Мартин Смит, Грег Спотисуд, Джей Ди Николсън и други. Сценарист Стивън Берман. Режисьор Чарлз Мартин Смит. По романа на Марк Твен. Ролите озвучиха артистите Елена Руселиева, Даниела Сладунова, Марин Янев, Христо Чешмеджиев, Камен Асенов, Васил Бинев. Преводач Радослав Картелски. Тон режисьор Венсан Мазманян. Режисьор на дубажа Мария Бичева.